Днес ще си говорим с Мирослав за крипто, трейдинг стратегии и техния софтуер за крипто трейдинг. Ще има линкове за всичко в описанието, но преди това изгледайте клипа. Добре дошъл, Миро. Добре заварил, Алекс. Днес ще си поговорим малко за теб, продукта, който развивате и всичко, което ми хрумне, докато си говорим, тъй като се оказва, че всъщност има доста неща, за които поне аз не бях напълно запознат, които правиш и се занимаваш. И всъщност, може би на доста от хората, които те познават и не те познават напълно, би им било интересно това. Така че нека започнем първо с кратко представяне и да разкажеш всъщност къде си започнал в криптосферата, откъде всъщност си се запалил по биткоин, разбрах, че си работил в трейдинг индустрията като брокер и всичко, което можеш да ни навържеш в криптосферата. Благодаря ти, Алекс, за въпроса. Аз съм в крипто от 2013 година. Попаднах в крипто така относително поради интересите ми в финансовата индустрия. Следях хора, които следяха крипто и от тях чух за първи път за биткоин през 2012 година. Но така, това, което ме накара да влеза в биткоин, беше не чистата спекула или някаква религиозна вяра, че това е бъдещето. Беше това, че с биткоин си купувах финансови книги, които по принцип са много скъпи. И ги купувах от един руски тракер Торент, който приемаше плащания в биткоин и в Amazon Gift ваучери. Така че първия ми биткоин беше някъде там 2013 година и така влязах леко по лека в крипто, видях какво е да си купиш, видях какво е да ходи нагоре-надолу и много проценти наистина този актив. Това беше нещо, което рядко се вижда, защото в исторически план аз от 2006 някъде съм на финансовите пазари. Бил съм брокер в най-големия инвестиционен посредник в България Карол и от първи ред видях кризата през 2008 година, големите спадове, големите загуби на българска фондова борса и въобще много големи спадове са минали през ръцете. И това, което видях като волатилност при биткоин и в крипто в последствие беше нещо, което и мен ме изненада лично. Такава волатилност и такива движения се виждат само в най-нискокачествените стоки, но при биткоин беше и с повишаваща се ликвидност, т.е. все повече интерес, все повече повишаване на обема търговия и едновременно с това волатилността се запазва и едновременно с това цената расте и да, бележи в някакви моменти 80-90% надолу, което изхвърля голяма част от играчите, но пък беше нещо, което на този момент ми притегли изключително много впечатлението. Започнах да следя криптоиндустрията много отблизо. Още 2013 година почнах да ходя по конференции. 2014 година беше първата такава криптоконференция в България, на която дори правеха роудшоу хората от Ethereum. Запознах се тогава с техния Chief Commercial Officer, Стефан беше по това време, говорихме, те и тогава и те не знаеха на къде и за какво ще се ползва Ethereum генерално. После вече към 2015-2016, понеже бях пък наемател на един от първите биткоин холдери и най-големи биткоин холдери от 2011 година, който така преди един известен период почина, за съжаление. И с него много си говорихме на тема крипто, на тема ICO-то на Ethereum, така много контактувахме и общо взето съм бил в криптосферата почти през всичките цикли, така по-големи. И 2015 година бяхме записвали още тогава и с него 2015 година, когато биткоин беше $200, съвети, това какво представлява биткоин, пояснения, неща, които да помогнат на хората да видят, че това има смисъл да му обръщаме внимание. Сега докъде е за инвестиция, докъде не, но в последствие през ICO вълната, през 2020 година, че и до наши дни. И днес така крипто е голяма част от живота ми, защото благодарение на трейдинга, благодарение на това, че
През годините съм изградил един систематичен подход, който използва основно алгоритми за търгуване и за ловене на волатилността от пазари на акции, че и сега през крипто. В крипто волатилността е много голяма, много добра, много доходоносна и това е една от причините да направим решение за нас първо и в последствие да го дадем и на по-широк кръг от хора, което се възползва от тая голяма волатилност по алгоритмичен начин, за да търгува много ефективно и да донесе една висока доходност както за нас, така и за нашите клиенти в момента. Това е нещо, което наричаме в момента CryptoPro и то е като децентрализиран алгоритмичен хедж фонд, който съвсем на 2 на 3. Хората си притежават капитала, той си им седи в борсата, Binance или Bybit и ние търгуваме през така наречената API връзка. Нашите алгоритми директно търгуват в този акаунт, така че това е комбинацията, може би, на моя близо 20 годишен път в сферата на търговията, инвестициите и крипто пътешествието ми 2013 година. Добре, аз имам един всъщност по-интересен въпрос, тъй като повечето хора, които са започнали толкова рано, както ти, са доста често свързани с криптокопачките по това време, дори първите биткоин копачки. Ти имал ли си всъщност допирана точка точно с тази сфера на криптоиндустрията или по-скоро си стоял само в трейдинг и си купувал от рано? Защото отново, особено около 2015 година, помня, че бяха нашумяли малко повече и чак може би 2020 с Ethereum копачките, което е съвсем друго нещо. Имам съм достък с копачките. Дори в един момент щях да инвестирам в един от най-големите миньорски хъбове в България, в такъв огромен склад, може да си представите, много голям, но лично аз не съм хардуерен човек, повече съм човек на идеята, човек на нематериалното, на алгоритъма, така да го наречеме. И затова си трябва наистина много поглед. Така че мен ме пропусна малко тая фаза. Така винаги съм гледал с едно око, че това не е точно моята дейност, от която да правя пари. И винаги така съм се фокусирал върху това, което е дългосрочно, не е чисто опортунистично. Сега има смисъл да копаем, защото цената е добра, след това изключваме копачките, защото цената или на тока, или на копачките нещо се променя, трябва да се поддържат. Имал съм много възможности да участвам в такъв тип схеми, но лично съм ги избягвал просто и заради фокус. Да, има лойка ти, всъщност, ако идваш от повече трейдинг насочен бакграунд, има пълна лойка. Всъщност доста и правилна лойка, защото последно време, особено последната година и нещо изглежда, че копачите вече стръгълват малко и то не малко, доста, с изобщо да са профитабилни, особено около биткоин копачките, но там е съвсем различна водата. Нека да си поговорим сега и за трейдерите. Ти каза, че си търгувал не малко, както на фондовите пазари, говори малко за ликвидност, че си намерил или си разработил алгоритъм, който разпознава ликвидността и всъщност определя волатилността на пазара в криптопазара и всъщност може дори да търгува точно по тези насоки. Това нещо всъщност каза откъде се е породило и обясни, че си го приложил и в криптосферата. Донася ли достатъчно доходност, този бих казал финансов инструмент и всъщност колко точно е тестван през времето. Защото ти самия каза, че си се занимавал с това от немалко време и би ми било доста интересно да разбера откъде е започнало цялото това нещо с CryptoPro. Всичко започна от едно запознанство с работата на може би най-великия инвеститор, който е така и непопулярен сред голяма част от хората в света. Той не е Уорън Бъфет, както много хора си мислят. Ако гледаме доходността, която е постигнал средната доходност за много дълъг период, преди много години, може би 12-13 години, се запознах с името Джим Саймънс. Джим Саймънс той почина миналата година, за съжаление, на 80 годишна възраст. Той е считан от огромна част от Уолл Стрит за най-великия инвеститор живял някога. Той е бивш математик, търгува
единствено и само с алгоритми от 1980 година. Прости системи, математически модели, които откриват модели на поведение в цените или в данните, които има в финансовия свят, било то отчети, било то цени, обеми и така нататък. И ми беше изключително интересно, защото този човек е постигнал за неговия фонд в рамките на 45 години 40 и кусур процента средногодишна доходност, 60 и нещо процента доходност преди такси, много силни резултати, дори като сравниме Бъфет, дори като сравниме Джордж Сорос, който е другия мой любим трейдер, от който много съм научил, които основно търгуват под така наречения дискреционен модел, т.е. собствена преценка. Нали? Кога, къде, какво, те си преценяват. Докато при Джим Саймънс беше религиозно следване на една система от правила, които са относително прости, и тази система носи резултати дългосрочно, като премахва всичките тези емоции от инвестирането, които един човек вижда, че те пречат изключително много, колкото по-дълго време седи в пазара, защото с времето става ясно, че има ситуации, които като погледнем назад така в историята, си казва човек, да, то беше ясно, но когато го преживяваш това нещо в този конкретен момент, не е толкова ясно, че ти трябва да действаш по този начин, по който си мислиш, когато го гледаш отзад вече от някаква бъдеща точка. И на човек му трябва система. Тоест аз съм минал през много тежки моменти в моята търговия, за това, че се доверявал изключително много на интуицията, на нюха, на новини, на всякакви неща, които в един момент те правят така, че ти нямаш конкретен модел, с който ти търгуваш. Малко нещата се случват сделка за сделка и малцина са хората, които могат да овладеят емоциите си в този начин на инвестиране, и ако не успееш, цената е твърде висока. Защото аз, когато съм имал неуспехи, те са били солени. След това тия неща ти ги преживяваш и си идва един момент, в който или се отказваш, или си казваш нещо радикално трябва да променя. Кое е това радикално нещо, което трябва да променя? Обикновено това е подхода си и менталната си нагласа за това как ти ще инвестираш, какъв тип инвеститор ще бъдеш, как ще се възползваш от пазара, по какъв начин, каква стратегия ще имаш, как ще интегрираш целият този подход с всичко това, което имаш и правиш в живота, защото малцина са тези, които идват като мен от трейдинг опит. Повечето хора, и това им е било професия, повечето хора се запалват по крипто или по инвестиции, докато работят нещо друго. Да. И е много трудно да интегрираш успешно инвестиране или спекулиране с друга дейност, с друга работа, без да имаш конкретна система и едновременно с това да можеш да се владееш, когато има така големи изменения, новини, други хора около тебе губят или печелят много, това влияе много върху емоциите. И личното ми проекновение беше, че когато систематизираш и направиш нещата в една проста формула, която се свежда до това да следваш едни правила, знаеш какво са направили те в миналото, комбинираш много и различни стратегии, които работят в различни пазарни режими. Една, например, ще работи в режими, които са силно трендови, силно нагоре и надясно. Други стратегии ще работят в по-нисходящи фази на пазара. Трети ще работят, когато пазара компресира и става скучен за търговия и хората губят търпение и вяра. И когато комбинираме тези неща, ти имаш една устойчива система, която е много по-добре математически като възможности, вероятности за това ти да спечелиш, и ти имаш нещо на своя страна, което можеш да комбинираш успешно с това да развиваш бизнес, с това да имаш работа, да имаш социален живот, защото особено в крипто, където това е пазар, който
24/7, Той не спи. 365 дена в Да. годината, не спи, новините са от целия свят Абсолютно. постоянно и волатилността е, и няма значение колко часа е, винаги може да бъде висока, няма почивка, не е като американския пазар. Знаеш, че в 11 часа приключват нещата, отиваш, гасиш компютъра и си лягаш, при крипто няма. Крипто Няма не такова, спи. да. Така е. И когато тези неща минеш през тях, видиш, че докато си на работа гледаш какво се случва, защото новините са ти важни, лягаш си, то пък излиза Япония, нещо се случва, Китай и така нататък, новини оттам. И ти в един момент, след известен период от време, трябва да се запиташ въпроса, това мога ли да го правя дълго време? Мога ли да го правя дълго време устойчиво, това нещо да е печелившо, това нещо да ми даде възможност аз да правя някакви други неща, защото да, има моменти, в които човек си струва да прекарва много повече време пред екрана, защото те са такива, отварят се прозорци на възможности, но много по-често тези неща са редки. И през останалата част от времето човек си дава възможност да бърка много и да се самосаботира. И в трейдинга и инвестирането, самосаботирането е номер едно причина, поради която хората губят пари или не успяват да стигнат целите. Така че цялото това пътешествие, което аз съм открил благодарение на Джим Саймънс, почнах да рова изцяло в математически модели, в това да систематизирам стратегията си, подхода си, по който гледам и търгувам и инвестирам на пазарите. И с времето започнах да правя подход и започнах да ставам така добър в това да правя системи, да комбинирам различни системи и да освобождавам една голяма част от емоциите си, просто да не правя тези грешки, които съм правил преди. И в крипто това е още по-силно, защото тук имаш много големи обеми, имаш много добра инфраструктура технологична, примерно борсите като Binance и Bybit са с най-добрата технологична инфраструктура, много по-добра от всички други брокери в света, и за автоматично изпълнение, за алгоритми и за абсолютно всичко, защото просто те са направени съвсем скоро. Старите брокери като Interactive Brokers или други брокери са направени отдавна върху съвсем различна инфраструктура и респективно не са направени с тази конкретна идея. Така че крипто е еманация на целия моя опит и на целия моя път в това да симплифицирам процеса си на инвестиране, да го направя така, че да мога да го комбинирам с други неща, които ми харесват и да се предпазвам от себе си, което е, може би, едно от... Да. Най-голямата чудващо. Да, всъщност сега да направим и разграничението. Има доста хора, особено в криптосектора, както си каза, които идват от всякакъв бакграунд. Няма значение дали са трейдери или просто са хора, които са чули за биткоин и че се вдига и започват да си купуват. И там идват и най-честите грешки. Хора, които не са достатъчно информирани, хора, които те първо навлизат в пазара, хора, които взимат емоционални решения и започват да търгуват с, да кажем, много голям леверидж и почват да губят пари. Абсолютен факт е, че особено в трейдинга има поне последни данни, над 80% от трейдерите губят пари дългосрочно. Това е точно благодарение на новите хора, които идват и правят грешки, защото или си пускат трейдовете през нощта без да ги гледат, или не гледат новините достатъчно, или не гледат системите, за които ти точно току-що сподели, и не следват някаква система, която реално да им гарантира поне някакво процентно съотношение като печалба в обема от трейдове. Но това се отнася за трейдерите, за хората, които търгуват ежедневно, докато имаме и други типове хора, като хората, които просто си купуват биткоин през известен период от време, и свинг трейдерите, които те също са доста така застрашени, защото се влияят от различни пазарни времена. Но решението, което ти реално споделяш с CryptoPro, е нещо доста различно и нещо, бих казал, доста добро за една огромна част от хората, които или са пробвали, или не са пробвали, или искат да се допрат до трейдинга, в криптотрейдинга, по един по-различен начин, по който да получат все нещо обратно. И това не го казвам като някаква 100% възвръщаемост или нещо такова, и по-скоро да не влизат в тази, как да кажа, по-опасна сфера на криптото, без някакви предпазни плувници в този голям океан. Да, напълно. Знаеш ли, едно от нещата, които на мен лично ми прави
много впечатление, че и това е което съм научил през годините, отне много време да го разбера в дълбочина, е, че човешки ум не е направен и човек не е направен за добър инвеститор генерално или за добър спекулант. И това е защото човек има емоции, мисли много неща, иска много бързо да станат тези неща, особено в крипто, когато видиме, че някой е станал бързо милионер. Пословично е в крипто хора с много скъпи коли, с инфлуенсъри и така нататък. И крипто е вече синоним на бързо забогатяване. И когато това нещо се случи, хората, които влизат, идват с големи очаквания. Големите очаквания обаче имат един много голям минус и това е, че много лесно се разочароваш. Обаче пък идва една друга грешка. Дори да се разочароваш, знаеш ли една от най-големите грешки, които правеха хората още 2008 година, когато започна да пада българска фондова борса. Българска фондова борса беше направила няколко 100% ръст за 2-3 години, преди между 2005 и 2007 година. За 2 години беше направила огромен ръст. Беше привлякла много инвеститори. И след това акциите в рамките на година и половина паднаха с 90%. Знаеш ли колко време хората държаха тези акции без да продадат абсолютно нищо? Това може би е най-честата грешка, която правят хората, когато нещо падне като цена, т.е. купат си нещо, смятат, с идеята, купили са го с идеята, да видят някакви резултати поради високи очаквания, то не носи нужните резултати и очаквания, падне под някаква цена, която те си казват, аз вече съм готов това нещо, то твърде много падне и съм готов сега да го остава или да го загубя, защото такава ми е перцепцията в крипто, или ще го остава то да се възстановява. И седи един умрял капитал буквално в много койни, навсякъде, то са ауткоини, то са Cardano и така нататък, които са паднали по 80-90%. И това е нещо, което хората много често правят. Тоест, те лесно влизат, но трудно излизат от пазара и нямат процес, който да може дългосрочно да е в тяхна полза математически. Защото да, някой може да хване късмет и да инвестира $1000 в някакъв коин, който ще направи 100x, но вероятността той да излезе там, където може да направи много пари, е много ниска. Защото хората обикновено или стават по-алчни, или си мислят, това нещо отива към долар. Няма да забравя момента в 2021 година. Разни хора около мен си казват, аз тук Shiba Inu, Dogecoin, ще го чакам на няколко долара, Cardano на $1. Нали? Тоест някакси хората местят в ума си границата, където е окей, защото те си калкулират в ума, че тяхната позиция ще стане равна на нещо, което искат да си купат с тези пари. И си го нагласят някакси. Пазара не го интересува кой какво си мисли. Пазара се ръководи от търсене и предлагане, и си върви. Т.е. като има много предлагане, никой не го интересува, че ти искаш $1 Cardano или $1 Shiba Inu. Нали? Нищо, че това трябва трилиони пазарна капитализация и в този момент ти нямаш никакво предимство. Ти си рибата в казиното. Ти си този, който професионалистите, както и в покер играта, просто чакат достатъчно брой завъртания и време в пазара, за да му вземат парите. Защото той сам бърка в това, че цената почва да пада, той не излиза. Почва да усреднява, почва да прави грешка след грешка. И всичките тези неща, те водят до едно забатачване, една емоционална умора. И в следващия момент хората започват да натрупват тия грешки, вкарват още пари и накрая винат пазара. Манипулира, нещо се случва, кой си виновен и така нататък. Докато всъщност менталната им нагласа за това, че трябва да имат стратегия, която има математическо положително очакване, трябва да бъде водещо. Тоест, те трябва да мислят като един професионален покер играч, за да правят пари от това нещо. Друго нещо, което виждам много като грешка е, че много често се прави паралела между държане на биткоин и държане на друго крипто. Тоест,
държал съм, ако съм държал биткоин, виждаш и, нали, да, минаваш през 90%. Но това е така наречения hindsight bias, нали, т.е. един проблем с гледането назад във времето и напасването на това, което искаме да използваме като аргумент. Обикновено това не е валидно за огромна част от тези коини. Виждаме го това нещо и при другите криптовалути. И хората са в крипто, оттам идва цялата волатилност. Тя идва от хора, които са твърде емоционални, твърде много грешки правят, твърде много леверидж, от това, че хора нямат финансова грамотност за много неща, не правят нещата структурирано, систематизирано, стратегически. И когато това е така, просто професионалистите правят пари. И професионалистите правят пари през това, което казах, алгоритми, математически очаквания и търпение. Защото алгоритъма не прави грешки, той не се събужда изнервен, че шефа му нещо е направил и така нататък. И цялото това нещо, комбинацията от всички тези алгоритми всъщност дава възможност, точно както ти каза, на един обикновен човек, хем да има експозиция към крипто, хем да има възможност, реална възможност той да спечели от това крипто дългосрочно, защото това, което ние правим, ние гледаме да оптимизираме доходността на единица поет риск, защото едно нещо, което много се бърка, нали, от повечето хора и те така са го приели някакси като фолклор, е, че криптото е казино. И това, че е казино и че се възприема като казино от много хора, за нас е перфектно, тъй като то поставя шансовете в наша полза, защото ние анализираме шансовете на една сделка да бъде печеливша, докато те го разглеждат като 50 на 50. И това, което много често се случва, е, че хората, правейки това нещо, не осъзнават, че тази огромна волатилност, която те създават чрез своите действия, те просто ще сервират като печалба на професионалистите. И благодарение на технологията, на това, че нещата може да ги правим през алгоритъм, че нещата може да ги правим вече директно в акаунта на даден човек през API връзка, дава възможност наистина на човек, който дори иска да акумулира биткоин, ние да сложим стратегията върху биткоина и то да му акумулира биткоин или да акумулира само печалба върху неговия стейблкоин. Така че наистина даваме възможност на хората по изключително пасивен начин да имат един положителен досег и да имат зад себе си един професионален арсенал, който го използват професионални трейдери и инвеститори, така че да се възползват от тая голяма волатилност, която има криптопазара. Добре, страхотно. Всъщност, нека да задълбочим още малко относно продукта и CryptoPro и да видим всъщност от малко повече от към преди да го стартирате и след вече в сегашното време как се справя като процент, тъй като каза, че се вързва с API към акаунта на клиента, това всъщност е по-хубаво да се обясни малко по-директно, че реално за да инвестира човек и всъщност да използва този CryptoPro бот, няма нужда да, както се казва, директно да ви праща пари или нещо подобно, ами точно обратното, API връзките са, бота си комуникира с вашата борса, за да може директно да пуска трейдове, отново да ги екзекутира на ниво пускане и заключване на трейда, без тегляне и без изпращане. Което е нещо, което, както ти само сподели, повечето брокери на глобално ниво нямат като чак толкова добре разработена система. Но отново, мен доста повече ме интересува какво се случва с резултатите на тази всъщност на този продукт и какво се случва в момента? Ами, резултатите са много положителни, откакто пуснахме самия продукт през април месец. Вече сме на близо 40% печалба така за този период. И това, което е най-интересно е, защото
Печалбата, която ние реализираме, гледаме да реализираме с много по-малко риск от това, което бихте могли да реализирате като печалба, просто търгувайки биткоин или просто стоейки в Ethereum, където да, може да има по-висока възвръщаемост в дадени моменти, но ще трябва да изпитате едни минус 30-40% спадове на портфейл в даден момент. Докато при нас, поради факта, че комбинираме много и различни по тип стратегии, имаме възможност да намалиме спадовете в много големи мащаби, т.е. мащаби от порядъка на максимален спад 17%, което дава средна доходност на системата ни на година за последните 3 години и половина 130%, 130 и няколко процента след такси, след такса печалба, която начисляваме. И друг портфейл, който е доста по-ниско рисков, някъде около 55% средногодишно, при максимален спад от порядъка на 8-8,5%. Това е за хора, които са точно оплашени като цяло от крипто, до момента не са искали да пипат крипто, но така в момента им предлагаме нещо, което да ограничава спада много, като им дава възможност да имат по-висока доходност. И виж, резултатите на това, което повечето хора не гледат и има нужда да образоваме хората, е наистина на тази рисково претеглена доходност, към която ние сме фокусирани и към която всички професионалисти са фокусирани. И ще го обясня последния начин. Професионалиста му е важно как постига едни 10%. Тоест, дали той рискува 10% за да постигне 10% или рискува 50% за да постигне 10% или рискува 1% за да постигне 10%. Защото трите варианта са много различни математически. И защо това е така е много интересно? Защото в математиката съвсем лека препратка, просто за да разберат, може би и твоите зрители, защо всички професионалисти са обърнати. Те не го гледат това като просто защото искат да оправдаят такси или нещо подобно, а защото математически, когато дори да имаме високо очакване като процент вероятност, има моменти, в които ще имаме много негативни серии, т.е. една голяма поредица от негативни серии. И тези негативни серии, т.е. дори да сме, давам ти един пример, 75% имаме вероятност за печалба. Нашата стратегия има вероятност за печалба, да кажем 75%. Знаеш ли, че ще има много десетки негативни серии, които са между 10 и 16 поредни загуби. Тази конкретно стратегия, която няма да бъде счупена математически от това, че сме имали 15 серии, примерно по 10 поредни загуби. Те са в различни периоди, но емоционално човек не може да издържи това нещо много често. И понеже тези загуби са толкова големи, като поредица, т.е. 10-15, ако човек, примерно, рискува по 5% на сделка или по процент, който е несъразмерим прямо възможността за доходност и така нататък, то е почти 100% вероятно, че той ще се изгуби акаунта в един момент. И това е причината, поради която много хора, ти го каза преди малко, 80% от хората губят. Защото той е като в казиното. Казиното в дадени моменти знае, че ще има вечери, в които математиката не е на негова страна. Обаче гледа дългосрочно на нещата, на брой завъртания, на брой игри, на брой хора, които минават и знае, че се печели от големите числа, от голямата картина. И точно там ние помагаме изключително много, защото алгоритъма и системите и всичко това, което правим, са точно фокусирани, максимизирани върху това математическо предимство, което да дадеме на хората. Защото, повярвай ми, трейдерите и хората не разбират тази игра и не разбират, че когато мериме доходността, това е най-важното нещо. Защото може да има един момент, в който след един 90% спад,
нещата стават и в един много конкретен рейндж, както е при много Да. алткоини, и ние не можем, и нашия капитал седи заключен. И когато нещата се променят, ние реално имаме така наречен алтернативен разход. Тоест, ние губиме от това, че парите ни не са някъде другаде. И за това ние трябва да имаме механизъм, стратегия, която да може да мести капитала съобразно спрямо различните периоди на пазара, спрямо това дали има в момента положително очакване за това и това нещо да е съобразено спрямо риск. Защото хората не са добри в изчисленията и в емоциите, и особено когато това нещо го вдигнем като абстракция на едно по-голямо ниво от повече сделки, примерно 1000 сделки, хората тотално не знаят къде се намират, с извинение, и със сигурност си губят парите и те отиват в посока по-професионални трейдери. Така че, когато говорим за резултати, това е много важно, защото въпреки, че ние след такси за последните 3 години побеждаваме и биткоин, и етериум, и много други, в някакви краткосрочни периоди, примерно както е сегашния краткосрочен период, етериум направи много бърз скок. Но това, което искам да питам повечето хора е, ако те държат една голяма част от портфолиото си и етериум направи 35% корекция, която направи преди известно време, преди месец и малко, дали те ще се чувстват добре, дали те ще запазят този момент, нали? И какво ще се случи, ако тези 35% в един момент станат минус 70% и там се задържат. Така че много е важно този нюанс за хората, според мен. Така, реално, по самите трейдове, цялата идея да рискуваш, нали, по-малък процент с повече потенциал за възвръщаемост е нещо, което ако просто купуваш биткоин и просто купуваш етериум, нали, просто като нормален инвеститор няма как да видиш, защото там имаш определени пари, които, както ти сам каза, могат буквално след хикс период от време да паднат на минус 70% и всъщност целият ти баланс, включително, вече е на доста голям минус, който всъщност това решение бих казал, че предпазва до доста голям процент. Да. Ами това ни е основната идея, да ограничиме максималните спадове, защото ние не знаеме кога този спад така ще бъде момента, в който нещо спира да работи. И това е основната причина, поради която богатите хора търсят хедж фондове, които умеят да постигат много добра рисково претеглена доходност, защото те не знаят кога дадена стратегия може да спре да работи или даден актив, както примерно имаше една графика, се завъртя и с Twitter за акцията на Novo Nordisk, която в рамките на буквално една година изтри ръст от няколко години. И въпреки, че всичко беше супер обещаващо около тая компания, фармацевтична, Оземпик и така нататък, нали, отслабване и така нататък, нещата се променят. И когато се променят, човек не трябва да е глътнал прекалено много вода. Това е идеята, нали, на това ограничаване на риска и фокусирането му още преди това нещо да се случи. Всъщност това, което, ако мога да интерпретирам думите ти, е, че както всеки булран има свое начало, така има и свой край. И всъщност, когато доближим този край, съвсем теоретично би трябвало стратегията с това процентно съотношение на риск спрямо възвръщаемост да ни предпази точно от този, бих казал, дори в много крайни случаи фатален край, особено при някои алткоини за хората, които държат повече алткоини, като изобщо процентно съотношение с портфолиото. Защото голяма част от грешките, които аз виждам, са на хора, които си купуват, влизат в фомото, в пиковите моменти, в които, нали, хората само единствено говорят за крипто и забравят да вземат малко чипове от маста и да тейкнат профит. Да, знаеш ли, едно от нещата, които съм видял аз и в крипто, е, че хората или взимат прекалено рано чиповете си, т.е. не следват тренда, не дават възможност на печалбите да се капитализират, или никога не ги взимат. Т.е. взимат ги прекалено късно или става прекалено късно в даден момент да ги вземат и след това си казват, то вече няма смисъл да взимам, защото аз твърде много изгубих. И това, което е решението, е всъщност да има система, която
хем следва тренда, хем когато тренда свърши, тя излиза, а когато започне нов тренд надолу, тя друга система да яхне този тренд надолу. И това е причината, поради която нашите в CryptoPro имаме както стратегии, които се представят много добре по възходящ пазар, така и стратегии, които се представят супер при нисходящ пазар. Примерно 2022 беше много слаба година за крипто, но много силна година за нашата стратегия. Защо? Защото ние имаме и къси стратегии, т.е. такива, които печелят от понижаването на цените и които яхват силните понижения и силните трендове надолу. И само през тази година имахме над 100% възвръщаемост. Защо? Ами защото докато другите разпродават и кърват всеки ден, някой хвърля кърпата буквално и преносно и си казва, не, аз тук сега по-добре да взема някакъв кеш, нали, защото в 2021 съм направил пари, купил съм по-рано и така нататък. Вижда как му се изпаряват пари, психологически това нещо не може да го поеме. Друг казва ми, добре, аз виждам, че това нещо се случва и на другите пазари, виждам, че имаме един силен тренд надолу, защо не направя пари? И когато тези неща работят съвместно и след това, когато се обърне пък тренда, имаш отново прекъсване на едното, работа на другото и когато те двете се комплементират, разбира се, ти не можеш във всеки момент да печелиш, няма как това нещо да се случи, но това, което можеш да направиш е да комбинираш различни по вид стратегии, дълги, къси, такива, които се справят относително добре и пазят капитала да не ерозира в моментите, в които пазара е много така чопи и волатилен, обаче на никъде не върви, тогава ти имаш нещо, което е устойчиво във времето. Това е нашата основна цел с CryptoPro, да направим нещо, което е устойчиво във времето, което има трайно математическо предимство, което повечето хора няма да имат смелостта или възможността да го прилагат на практика, ако е ръчно. Да. Защото си представи CryptoPro да има много различни стратегии. Ние имаме 18 различни стратегии, дълги и къси, дълги за много силни трендове нагоре, къси за много силни трендове надолу, дълги за такива кратки buy the dip моменти и кратки за такива sell the rip моменти, т.е. когато имаме траен тренд надолу. И в тези периоди те много добре си взаимопомагат. И кое е най-важното, когато си взаимопомагат, да направят спада на портфолиото по-малък, максималният спад на портфолиото по-малък, защото оттам идва голямата доходност. Тоест, по време на бичи пазар, примерно биткоин ще скочи 300%. Ние няма да скочиме 300%, но по време на мечи пазар биткоин ще падне с 50%, ние ще паднем с 15%. И оттам идва разликата и хората не могат да го разберат, че когато в следващия бич пазар ние направиме 150%, биткоин направи период 250%, ние ще сме по-отгоре от биткоин. Защо? Защото сме тръгнали от много по-висока база и сме запазили повече капитал по време на мечия пазар. Или през това време сме натрупали примерно 20%, докато биткоин е направил минус 50%, или докато Ethereum е направил минус 80%. И точно това е нещо, което дългосрочно води до натрупване, защото, пак казвам и се връщам от това, човешкия ум и мозък, той не е направен да мисли експоненциално. И един много прост пример е, ако ти кажа колко са 10 стъпки, човек веднага мисловно може да си представи линейно колко са 10 стъпки. Но ако ти кажа дай 10 експоненциални стъпки, не може да си представи докъде това нещо ще го доведе. Тоест дали това нещо е няколко километра напред или е 100 км напред. Защото това е една стъпка на 10-та степен. Да. И това е експонентата. И точно за това алгоритмите там са много добри, докато това, което хората страдат като цяло е, че не могат да съберат тези концепции за намаляне на спада, за това да го можем да го правим дълго време, за това да може че не е важно да взимаме, постоянно да седиме в пазара и така нататък, и така нататък. Тогава правим нещо много устойчиво. Това е страхотно. Добре. Друг бърз въпрос. Къде отиват бъдещите, в смисъл, къде отива бъдещето на криптоавтоматизацията? Защото в крайна сметка тук си говорим за един бот, който прилага много стратегии и всъщност това ли е финала за CryptoPro като развитие или всъщност има още какво да се добави, както от към бизнес частта, така и от към техническата част, където всъщност се прилагат тези стратегии? И съвсем скоро ние ще добавиме
възможност цялото портфолио да търгува върху биткоин и да акумулира печалбите в биткоин, което допълнително ще даде възможност на хората, които са силно вярващи в биткоин и искат да акумулират биткоин, да печелят допълнително биткоин, така да го наречем. И това е също важен момент според мен. Така че смятам, че крипто ще предложи и ще продължи да предлага изключително силна автоматизация, като точно какъв актив на обезпечение, било то биткоин, било то S&P, било то нещо друго, може да се използва точно за търговия на всякакъв тип фьючерси. Аз това мисля, че ще се случи в идните години и това, което се случи и от вчера в САЩ, говори се, че всички борси и всички брокери в САЩ би трябвало да могат да предоставят възможност за криптотърговия. Ако това се случи, вярвам, че и Binance в някакъв момент ще предостави акции за търговия и вече нещата ще бъдат интегрирани изключително много и ще има много силна възможност за автоматизация, за множество различни стратегии, хем с акции, S&P и големи компании, хем с крипто, и тия двете неща вече ще могат да се обединят. Това е и една такава визия, която ние имаме, да може да предложим унифицирано решение, може би 2026 година, между акции и между крипто, които пак да търгуват в акаунтите. Страхотно. Добре, супер. Ами добре, в такъв случай, за кой човек е подходящ CryptoPro? За какъв тип хора? Дали е за всеки, дали не е за всеки? За какви пари всъщност трябва да си говорим също? И както ти каза, звучи като някакъв вид пасивна доходност, която би могла всеки един човек да се възползва от нея, но дали наистина е така, бих попитал сега. Ще ти кажа какво мисля. Мисля, че CryptoPro е за хора, които искат дългосрочно да капитализират от неефективността на криптопазара и виждат големи възможности в криптопазара и това, което той предлага като волатилност. Но CryptoPro е за хора, които искат да аутсорснат инвестициите и търговията на професионалисти. Искат да се доверят на професионалисти, не искат просто да държат биткоин или етириум. И хора, които не искат да преминават през тези големи спадове, които могат да преминат криптовалутите, защото това е нещо, което ги тормози. И вярвам, че хора, които са така дългосрочно насочени, могат да вземат максимума от нашата услуга, защото по този начин те имат такани професионалисти зад себе си, които без да им искат капитала, т.е. без клиента да прехвърля капитала към някой и да се разделя с него, както има и в България много такива случаи, където хората си губят парите, защото се доверяват на някой, който може и им обещава потенциални големи печалби. Така CryptoPro дава една сигурност, че ако видиш, че резултатите те удовлетворяват, може да добавиш още пари или обратното, можеш винаги да прекъснеш връзка или да изтеглиш пари, т.е. имаш пълен контрол и пълна свобода, т.е. хората, които ценят това нещо, вярвам, че ще бъдат добър тип и така подходящи за нашата услуга. Като цяло няма капитал, минимум препоръчваме едни така 1500-2000 долара за старт, за тест, не за друго, защото има минимални позиции, които борсите искат да се отварят на дадени койни и това няма как да го направим. Ние не търгуваме с леверидж, това е много важно да го упоменем. Така че не сме за хора, които смятат, че много бързо ще направят пари от крипто. По-скоро сме решения за хора, които гледат на крипто като допълнителна възможност за да диверсифицират инвестициите си, но не такива, които смятат, че това е начинът, по който те ще забогатеят. Ако искат да забогатеят, да го превърнат в професия, в професионално да се занимават с това нещо, но не и това няма как да стане през CryptoPro. Така че по-дългосрочно ориентирани хора, това, което
ние имаме като възможност, могат да видят хората сайта ни, CryptoPro.bg, там имаме абонамент едногодишен към самия софтуер и начисляваме, т.е. могат да ни тестват и за 3 месеца, тъй като над 90% от 3 месечията са на плюс. Това е причината, поради която да имаме 3-месечен, не едномесечен абонамент, тъй като има вариация между различните месеци и дадени хора не искаме да влязат и да останат с погрешно впечатление, че за един месец това нещо не работи. Така че искаме някакъв минимален комитмент от 3 месеца от хората, за да видят, че това нещо им прави пари и върху положителната печалба, върху това, което само успеем да реализираме чисто за тях, ние начисляваме такса печалба в размер на 30%, която е платима всеки месец, когато имаме нов връх на печалбите. Вярвам, че това е така много справедлив модел и това е като цяло CryptoPro. Страхотно, добре. Аз разбира се в едно от следващите видеа ще покажа малко от моите резултати, но бих искал да те питам директно, CryptoPro в момента отворен ли е за всеки? Както се казва, в момента, ако някой иска да дойде, да тества, да пробва, къде може да получи support, примерно, директно от сайта, директно, нали, само ще се справи ли? Защото голяма част от хората, нали, не са, как да кажа, напълно самоуки и има дори хора като мен, които ги, как да кажа, водят през стъпчиците. Но ако мен ме няма, ще могат ли и сами да се оправят? Да, имаме туториали, стъпка по стъпка, как да си свържат акаунта с нашата платформа, т.е. трябва да имат Futures акаунт в Binance или в Bybit. Futures акаунт, а не Spot. В момента, в който си говорим този разговор, нито Binance, нито Bybit дават възможност за отваряне на нови Futures акаунти, но стари Futures акаунти могат да бъдат вързвани към CryptoPro, но се очаква съвсем скоро през Bybit, може би средата на септември, края на септември, да има решение и да могат да се отварят и нови Futures акаунти за хора, които тепърва се сблъскват с крипто, но ако вече имате Futures акаунт, какво трябва да направите? Просто правите си акаунт в CryptoPro и вързвате, следвате стъпките, едно просто видео 5 минути, как се прави API връзка, как се свързва към нашата платформа и това е. Нито ще ви искаме да ни прехвърляте пари, буквално за 5-10 минути работа с конкретни стъпки, всичко ще бъде свързано и на следващия ден системата вече ще търгува. Страхотно. Добре, бих попитал още един допълнителен въпрос, тъй като предполагам ти си държиш крипто и то едва ли малко, не само в CryptoPro, ами и отделно в твоя портфел. Коя е валута, която държиш като най-висок процент, ако не е тайна, и всъщност виждаш ли перспектива в нея? Защото това за много хора или е биткоин, или са примерно Dogecoin, има доста хора, които държат и има и доста други хора, като мен, например, които държат доста криптодолари, т.е. USDT, USDC и нали, дори бих казал, че се възползвам от някаква доходност, просто за това, че имам долари и от друга страна, просто за това, че ги държа и в CryptoPro, където трейдвам с тези долари. Да. Ами аз ще ти кажа, че ауткоини нямам, имам само биткоин, етериум и стейблкоини, защото стратегите търгуват върху биткоин, върху етериум и върху стейблкоин. И по този начин диверсифицирам и акумулирам повече биткоин, акумулирам повече етериум и акумулирам повече стейблкоин. И това е комбинация от тези три подхода, защото вярвам, че това е най-високо математически възможното да ми дава едновременно бета към пазара, т.е. да следвам пазара на биткоин и на етериум, как се развива и да не изпускам част от това, което той прави. И едновременно с това алфата, която генерираме през стратегиите, да може да се акумулира там, както в стейблкоин, така и в отделните криптовалути. Така че когато те пораснат, да могат да ползват повече обезпечение, да могат, и така става едно двойно натрупване, което имаме. Така че моето лично портфолио е така съставено, изцяло търгува крипто през CryptoPro, но с различни обезпечения и акумулира в биткоин, в етериум и в Страхотно. Окей. Благодаря за цялата информация всъщност за CryptoPro. Аз със сигурност ще вставим линкове долу в описанието, където хората могат да разгледат допълнително и може би ще трябва да очакват и моето ревю, което ще покаже и малко истински резултати от моя портфел, там какво се е случило.
Да, Да. си много и Добре, бих благодаря казал, ти, че Алекс. това е. Да, благодаря. Чао, до скоро. Чао. Както говорихме до сега, крипто софтуера всъщност е нещо доста различно, а наподобява трейдинг ботовете, които аз използвам от време на време, но отново търгува много различни стратегии. Това е отново услуга, която аз тепърва все още тествам. Съответно, за нетърпеливите от вас ще има линк в описанието с повече информация за техния сайт и разбира се към техния съпорт. Но за тези от вас, които искат да видят абсолютно пълните мои резултати, които в момента тествам с техния трейдинг бот, то може да изчакате за следващото ми видео, в което ще направя пълно ревю на този трейдинг софтуер. Благодаря на Миро, че го гостува. А сега, ако ви се гледа друго интересно видео, може да видите тези отдясно.